Ехо! Елате по-близо, не толкова близо. Моето време идва. Баян, Котрак, Аспарух, Кубер, Алцек. От мен да знаете. Баща ми, може ли да ти наследя меча? Аз си го заплюх. Не, гледай снопа пръчки. Като този сноп, докато сте заедно, няма кой да ви победи. Ако ги хвърлим в огън? Маршмелон ли чух? Не. Нищо няма да горим, искам да разберете поуката. Аз никога няма да съм крал. И по-добре, не е хубаво да се краде. Заедно. Тихо, предател. Никой. Аз? Няма. Знаем, че ще се присъединиш към хазарите. Да ви. Котрак ли ти каза? Победи. Маршмело! Някой разбра ли какво искаше баща ни? Май каза, разделяй и владей. Раста да бъде. И така, игнорирайки за ръката на баща си, всеки от синовете пое по своя път и през 668 година в България нахлуват хазарските армии, които успяват за отрицателно време да завладеят държавата.